текста на проекта на решение, заедно с вече приетите редакционни поправки. Моля, режим на гласуване. Прекратете гласуването, посочете резултатът. Гласували 227, за 176, против 50, въздържали се 1. Предложението е прието. Режим на прегласуване. Моля, режим на прегласуване. Прекратете гласуването, посочете резултата. Гласували 225, за 175, против 49, един се въздържа, предложението е прието.